всички, които ми гледат, аз съм на Хлори Бой. Днес реших да ви покажа. Не знам, реших може да направя клипче на Bone Challenger. Мисля да сега да вляза отново. Аз бях влязъл, направих 4 победи, но мисля сега на живо. Общо си сръби с джимът, не знам нищо хора. Клип да направя дек, това е дека с който игра. И винаги. Размислих си го така. От така хора вдигнах си малко купите, че не бях играл доста време. И хора, сега ще ви излезе един скриншот на честовете, които ще бъдат с чест опенинг, Stars Royale и Super Magical Chest, ще имам Giant Chest, ще се го пазя и после ми дойде Super Magical Chest и него ще се го пазя. И като ми дойде на Magical Chest, тогава ще почва да отварям всички тези честове. Както знаете, ще пробвам да изчакам за клан честа да дойде и ще има free chest, crown chest, знаете. И ако имам късмет, epic chest. Така, влизам в батъла, да видим. Така. Те чаленджи са интересни, защото можете да тествате всякакви карти. Хора, извинете, че фъфля, но сега съм с COVID, т.е. от март съм с COVID. Уоу! Този какво прави? Сега скоро... Той е сериозен ли? Той е само с пелове? Уоу! Пусна една принцеса от тук назад. Окей, няма само с пелове. Но... Това много ме изненада. Пусна Goblin Gang. Там искам просто да го разсея до... Well played! Е, доста си му пише Well played. Че какво да правя? Не знам се ако да пусна... Не искам това Мега Минион да ми направи много демидж. Но не искам да си пазя електрото. Тук го прави с това лок. Още това хора ще ми вземе тавали с рокет и нещо си. Нали? Аз имам да лок в този дек. Този дек не е мой. Знаете, ако ще пусна да лога. Така, добре. Горе-долу сме добре. Така хора, още нищо не е загубено за сега. Двата му таура са наравно. Уоу, това не умръзна с тия спелове. Запускаме за кушар. Е така ви трупам хора, това ми е една любима тактика. Той си сръби торналата, така че пусна принцеса и изчакам Дарт Гоблин. Окей, той се представя много зле. Днес Дарт Гоблина. Днес таура почна да бие. Само сега тук може или ще му взема таура, или ще му взема страшно много демидж. Yes. Нищо не бие по кукова буката. И хора, yes, вижте Дарт Гоблина, взе таура и налага. И принцеса, вижте колко много му наби. Уоу. Окей. Сега какво да правя? Пусна електролиза, защото виждам, че няма друго боулер. Така, добре сме. Но се смеем, че нещо не се... Той какво направи тук, що? Уоу. Меч. Нещо много се напълва това. Меч да си ми набие много... А, така не става. Пускам Goblin Gang. И аз ще пусна една принцеса, че ме изнервя той. Вижте принцеса така ги снайпи. Та тука му е ги снайпи. Сега пускам така. И лекачко така. И лекачко. Май ще умра. И лекачко не помислих. И лекачко ще загубя. Не, всъщност може и лекачко да не загубя. Защото много не се защитавах. Гледах да такова. Така, ще пусна балон от тук. Лавринс доста далеч снайпи тавър и хора принца остана точно на моста, което е ми good game. Уоу, това хора ще го скриншотна. Опа, хора бе, искам влязох в Google, извинете, сега това няма го скриншотвам. Good luck. Така, хора, сега ще направя още една игра. И хора, ако после в крайна клипа ще сложа
ще се върна после след това бато в клипа и ще кажа колко пари съм направил и ще отворим честа с това. Честа от победите. Наложите. Пускам Goblin Gang тука. То прави някаква много странна атака. Не съм виждал такава атака. Не, какво направих? Тук съм реп. Не, балона удара още един път, така че не. Не. Пусна електровизор тук. Таврен ставам 666 кръв. Уау, след балона удари два пъти, да. Сега Бейби Драйно, моля ми ще е Таврен на една кръв, което ще дежда е яко. Но не, няма да му дам. И 99, не. Можеш. Мине така ядосно си. Не, бие подаят гоблина. Мисля да пусна да лок. Ще тук стана... Сега бама, черите ще умрат. Така. Пишем well played. Така хора. Да видим. Сега ще чаквам. Та ни пуснат такос. Но този път няма да се дам. Пускам запад жирата. Запад жир. Да, окей. О, аз не знаех, че електрото ще отиде на там. Пускам да гоблин да му помогне. Извинете, чакайте. Този е много зле. Ако може да направи такава грешка, не знам. Няма хора както да може да направи такава грешка. Глава грешка. Опа. Пусна един екзекутор и си ядосвам, че това ми наби страшно много деми. Това лок за сега не съм го използвал. Овертайма. Окей. Всеки бойлер. Бойлер, давай. Бойлер, моля те, отидем пред екзекутора да си бия демича. Окей, сега екзекутора и бойлера. Ако не ги спре с нещо, ще взема тавъра. Yes. Да логвам. Хора, yes. Аз не да логнах тавъра. Така. Това ни пусна такос. Аз ще му пусна такос. И такос. И такова. Така. Ще спусна, не знам. Е, тук е принцеса да снайпи тавъра. Не само да не снайпи кран тавъра. Окей. Снайпи там. Yes. Така. Пускам такос. И пускам екзекутор. Бързо. Да опусна ли да лок? Е, няма си... Едно кръв, хора, видяхте ли? За малко тавър остана на едно кръв. Ай, екзекутора не може да мине. Са балон. Такос. Такова. Това в момента много, ми е много напърнато. Както виждате. 1600. Не си. Ето, зад, няма. Много съм напред. Моля те. Да логна ли? Не знам какво направя. Спусна. Не, какво направих? От тая паника. За Goblin Gang, бързо. Окей. Втора. Тоже ме убия. Внимай, това ще е good game за мен. Не. Не, хора. Как можах? С тък му щах да победя. Не. Не. Как ще да победя това на тоя овертайм? С тоя джанс, където не мръзна. Така хора, да се върнем се. Да, веде хора, завръщаме се, направих 5 победи. Така, да отворим честа. 3 карти. 2 скелетана. И рера е. 2 гоблин хата. 2 рера ми, окей. Ми хора, това ще бъде всичко добре за днес. Да ви хайде, ако това го харесате.